Сайки кажете, Бубито пак се прави паметен. Сакам да ви обяснам нещо за Фейсбук. Саки видите. Защо саках да ви разправям? Аз за тия емоджи ще са на Фейсбук, не? Емоджи или стикери, кай викат тия лайкове, майкове, сърци, на ора, курци, палци. Сакам да ви кажем защо са тия наместени. Там. Тия са цел. Значи, арест се, един на друг удрил се лайк. Тай удрил лайк на това, тай удрил на това лайк. Опа, после залюбил си се, един на друг залюбили си се. Опа, после иде, смеете се, уживате, излевате. Кеф. Гледай, залюбенки. Опа, после един на друг прочитали си нещо поръки, видели си поръките. Опа, тажни, разбираш? И накрая разкинали. Енгри. Това го правя Фейсбук. Пичка му майчина.